В дясно от него е Мисиджан. Играе сам Кишада. Атака, първа възможност за гостите. Първа чиста голова ситуация, пропусната от бразилския централен нападател на Лудогорец Кишада. Предпочете сам да играе. Мина през няколко футболисти в синьо. Последната преграда пред него бе Асен Георгиев. Той го надбяга и стреля по посока вратата на Христо Иванов, но не успя да намери нейните очертания. Отлично начало за гостите от Разград, които още в третата минута стигнаха до прекрасна възможност да открият резултата. Да видим отговора на домакините от Монтана, които с ранни попадения още до 7-та минута отбелязаха 2 гола във вратата на Ботев. До 14-та минута резултатът бе вече 3-0 в полза на тима, воден от Ферарио Спасов. Буквално взривиха публиката на стадиона Госта преди 2 седмици. След тази среща част от феновете на домакините започнаха да мечтаят и за участие на тима в евротурнирите. Иван Минчев, един от героите в тази среща, реализирал хет-трик, включително и попадение от центъра почти. Сега ще центрира от ъглов удар. В наказателното поле получи от Балджийски. Центрира от ъгля флаг, удар и гол. Застава няма. Този път гол майстор е футболист с номер 9 Атанас Илиев. Още в 6-та минута Монтана повежда. Годишният централен нападател на Монтана, който се разписа и срещу Ботев. Сега с второ попадение от началото на сезона във вратата вече на шампионите. Още веднъж атаката Балджийски към Минчев. Той върна на левия бек Християн Попов, който центрира с левия Ангуло. Мисиджан преминал на левия фланг, Василев на десния. Отново Мисиджан продължава да владее, удар и града. В 18-та минута резултатът можеше да е 1-1. Великолепен, прекрасен изстрел на Мисиджан. Получи той топката близо до страничната линия, преодоля Станислав Генчев, близо до него бе и Йордан Тодоров, но навлезе още крачка навътре холандецът и стреля в далечния ъгъл. Градата спаси домакините в тази ситуация. Много красиво попадение реализира Върджил Мисиджан срещу Левски, който той удвои аванса и фиксира крайния резултат в полза на Лудогорец 2-0. От Пя Марселиньо чакаме първо смислено действие от страна на Лудогорец в атакуващ план. Лукоки. Мисиджан. Михов чисти напред. Очакваме сега Дяков да е единствения опорен халф пред четиримата в защита. Пред него да играят Вандерсон и Марселиньо. Т.е. двама офанзивни халфове. Лукоки и Мисиджан на крилата. Дали тук ще има дуспа за нарушение на Иванов срещу Кишада? Да. Тази част на терена се вижда по-трудно от коментаторското място, но по реакцията на Христо Иванов и къде е Николай Орданов, ето го, виждаме, че е отсъден наказателен удар в полза на гостите от Лудогорец. Още веднъж не игра с топката вратаря и закачи краката на Кишада. Да, има резон, може да се отсъди тази дуспа, както казват по-опитните коментатори, извътли от подобни ситуации, може да се отсъди, може да не се отсъди. Факт е, че Кишада имаше възможност да играе с топката, ако не бе съборен на земята. Христо Иванов спаси, той е една дуспа на отсрещната врата, обаче в двубоя срещу Ботев тук, на този стадион. После бе пронизан от Асприя. Сега да видим Козмин Моци, изненадващ изпълнител на наказателен удар. Козмин Моци реализира дуспа срещу Левски миналия сезон. Внимание, Моци и гол 1-1 в 49-та минута. Лудогорец изравнява резултата. Голмайстор за шампионите Козмин Моци от дуспа. Именно от дуспа той изравни
при гостуването на Левски на 27 септември 2014 година. Впоследствие обаче левскарите победиха с 3-2. Няма как да е доволен Ферарио Спасов от началото на второто полувреме. След като Асен Георгиев предизвика две дуспи в предните два кръга, този път вратаря Христо Иванов извърши нарушител. Иванов е стабилен и във въздуха. Силно изритана топка от страна на вратаря към Балджийски. Сисиньо има един жълт картон. А сега ще получи и втори за нарушението си срещу Балджийски. Втори жълт, респективно червен картон за Сисиньо. Минутата е 53-та. Безкомпромисен е главният съдия Николай Орданов. Нерядко са обвинявани в съдийски комфорт футболистите на Лудогорец и клубът като цяло, включително и в последната среща преди домакинството си на Левски. Този път обаче виждаме, че Николай Орданов не се посвени да вдигне втори жълт картон на Сисиньо. Макар че, по-моему, в случая бразилецът и важния втори гол отбеляза Козми Моци с глава. Ангелов, Сергей Георгиев, Иван Минчев, Поплатник, първо докосване по топката. Минчев удар от дистанция. Част от зрителите на централната трибуна си помислиха, че топката е в очертанията на вратата и това е втори гол за Монтана, но не. Страхотен шут на Минчев. Разтегна се Владо Стоянов.